затварят. Следваща станция Джеймс Баучър. Станция Джеймс Баучър. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Европейски съюз. Станция Европейски съюз. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция. Национален дворец на културата, трансфер до линия М3, Горна баня, Хаджи Димитър. Станция Национален дворец на културата, трансфер до линия 3, Горна баня, Хаджи Димитър. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сердика 2. Трансфер до линия М1 и М4. Станция Сердика 2. Трансфер до линия М1 и М4. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Лъвов мост. Станция Лъвов мост. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Централна ЖП гара. Станция Централна ЖП гара. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Княгиня Мария Луиза. Станция Княгиня Мария Луиза. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Ханко брат. Станция Ханко брат. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Надежда. Станция Надежда. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Бели Дунав. Станция Бели Дунав. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Ломско шосе. Станция Ломско шосе. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Обеля. Станция Обеля. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сливница. Станция Сливница. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Люлин. Станция Люлин. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Западен парк. Станция Западен парк. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Вардар. Станция Вардар. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Константин Величков. Станция Константин Величков. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Опалченска. Станция Опалченска. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сердика. Трансфер до линия М2 Витоша Обеля. Станция Сердика. Трансфер до линия М2 Витоша Обеля. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Софийски университет Свети Климент Охридски. Трансфер до линия М3 Горна баня, Хаджи Димитър. Станция Софийски университет Свети Климент Охридски. Трансфер до линия М3 Горна баня, Хаджи Димитър. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Стадион Васил Левски. Станция Стадион Васил Левски. Внимание! Влакът се движи до станция Летище София. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Жоли Отюри. Станция Жоли Отюри. Внимание! Влакът се движи до станция Летище София. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Гъма Димитров. Станция Гъма Димитров. Внимание! Влакът се движи до станция Летище София. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Мусагеница. Станция Мусагеница. Внимание! Влакът се движи до станция Летище София. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Младост 1. Трансфер до линия М1 Люлин, Бизнес парк. Станция Младост 1. Трансфер до линия М1 Люлин, Бизнес парк. Внимание! Влакът се движи до станция Летище София. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Младост 3.
Станция Младост 3. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Интер Експо Център, Цариградско шосе. Станция Интер Експо Център, Цариградско шосе. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Дружба. Станция Дружба. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Искърско шосе. Станция Искърско шосе. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Софийска Света гора. Станция Софийска Света гора. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Летище София. Станция Летище София. Крайна станция. Моля, напуснете вагоните на влака.